напоследък да се срещаме и с големи фирми, които изкупуват ориенталски тютюн, показва големия интерес към този вид тютюн. Последните срещи, които направихме с китайските колеги, основно с чайна табако, показва един голям интерес към този тютюн, който е много важен за качествените цигари, които се получават и в тази страна. А напоследък в Китай увеличаването на употребата на тютюнопушене на цигарите е значително по-голямо. Така че присъствието тук е да кажем и това, което в много случаи господин Филев е настоявал, да дадем някаква сигурност, че през периода 14-20 година този отрасъл ще съществува. Не трябва да има никакво съмнение върху това. Дали ще подпишем или не споразумение, защото ако днес, примерно, е един министър, утре може да е друг, но вие имайте гаранция, че в крайна сметка това производство би следвало да получи и много хубаво е поканил и господин Филев и представители на изкупвателните организации, да получи това доверие и това за сигурност, че хората могат да се препитават в него, т.е. да получават достатъчно добре. Какво е обаче важно да разберете, в следващия програмен период ние ще направим всичко възможно да търсим други мерки, защото директните национални доплащания не са достатъчни, за да се получи това, което вие искате като цена. Дали ще търсим противоиродикционни мерки, дали някаква друга форма, за да могат да се включат, дали агроекологични заплащания, да могат да се включите вие в тях, за да получите нещо повече от това, което е необходимо като средство. Т.е. да се увеличи доплащането на площите, които са заети с тютюн.